Здравейте и добре дошли в нашето Zeitguard студио. Чудесно е, че сте с нас. Днес ще ви представим Zeitguard Anti-Age Management, с който ще имате по-красива кожа само за 5 минути. По-красива кожа означава интензивно, но нежно почистена, по-способна да усвоява вещества, с по-фин и стегнат вид, с смекчени бръчки, по-жизнена и еластична. Zeitguard Anti-Age Management се състои от Cleansing System с уникално почистваща четка с Microsilver, Anti-Age System с ефективна термоплочка и допълнителна вибрация и Zeitguard Care System. Благодарение на картата за анализ на кожата, определих, че нашият модел Сандра се нуждае от почистване за по-чувствителна кожа. Сега Карстен ще демонстрира с Сандра как да ползвате системата в правилния ред. По време на презентацията ще обясним функциите и ефективността на Zeitguard 1 и Zeitguard 2 и продуктите, които се ползват с тях. За перфектно приложение на Zeitguard 1 са ми нужни някои неща, които ще ви покажа. Кърпа с подходящ размер, за да предпазва дрехите, една купа с топла вода, 2-3 компреса, направени от кърпи за ръце. Zeitguard 1 със съответните продукти. Козметични кърпички, спрей бутилка с вода, комплект Zeitguard Nano Gold с тоник за лице и памучни тампони и гел за ръце Microsilver за почистване и дезинфекция на ръцете. Благодаря, Ману. Сега Карстен започва приложението, като първо почиства ръцете си и след това навлажнява лицето на Сандра с вода. След това навлажнете и изтръскайте четката, за да падне излишната вода от Zeitguard 1. Карстен пръска 2 пъти от почистващия продукт в средата на четката. Той има 1 минута за почистване на 3 зони на лицето – буза, чело и нос по 20 секунди за всяка зона. Вграденият таймер му помага да разбере кога са минали 20 секунди. Включете и започнете. При Сандра Карстен започва със степен на почистване 1. Нашият Zeitguard 1 Cleansing Device има общо 3 степени. В началото винаги започвайте с степен 1 и постепенно увеличавайте интензивността на осцилацията, за да може кожата да свикне с нея. Почистването на лицето с уред е като спортна тренировка за кожата. Ако имате по-чувствителна кожа, може да използвате Zeitguard 1 на степен 1 за постоянно. Сега Карстен достигна челото на Сандра и минутата свърши. Zeitguard 1 изключва осцилацията автоматично, но остава в режим стендбай, така че можете да продължите с почистване на шията и деколтето, като натиснете за кратко копчето. Вкъщи Сандра просто би използвала чиста вода, за да измие лицето си и да премахне остатъците от почистването. Тук в студиото или по време на презентация с клиенти, Карстен използва влажни компреси с топла вода. След това той подсушава лицето с друга хавлияна кърпа или с козметична кърпичка. След като кожата е подсушена, позволете на клиентката да я докосне и усети. Тя ще почувства първия ефект еха веднага след почистването, защото кожата е невероятно мека. Така е, Сандра. Циркулацията на кръвта в кожата е подобрена. Ето защо Карстен нанася тоника за лица едва след като Сандра е усетила предварителния резултат. Тоникът за лице е необходим за завършване на фазата на почистване. Преди да започнем с Zeitguard 2 Anti-Aging Device, първо бих искала да попитам Сандра как усеща кожата си сега. И така, Сандра, какво е усещането? Усещаме мека и невероятно гладка. Нямам търпение за следващите стъпки. Следващата стъпка от Zeitguard Anti-Age Management е нашият Zeitguard 2 Anti-Aging Device с 2 продукта, съобразени с потребностите на кожата. Той е насочен към ефективно третиране срещу бръчки, сравнимо с професионални процедури в козметичен салон. Може би се питате, каква е разликата между серия за системна грижа и нашият Zeitguard 2 Anti-Aging Device? Отговорът всъщност е много логичен. Нашият Zeitguard 2 транспортира активните и хранителните вещества много по-дълбоко в кожата. Чрез загряващо, отварящо порите действие се повишава способността на кожата да усвоява веществата. Вибрацията насочва активните съставки директно в кожата и я стимулира. А при последната фаза, фазата на охлаждане, порите отново се стесняват.
Същевременно вибрацията стимулира микроциркулацията на кожата и по този начин и собствената и обмяна на вещества. При редовна употреба, активните съставки се натрупват дълбоко в епидермиса. В дългосрочен план подмладявате кожата си, като и възвръщате младежката еластичност, дълбоката хидратация и стегнатите контури. CytGuard Anti-Age Management е като джогинг за лицето. Нашият CytGuard 2 Anti-Aging Device има общо 4 настройки. Загряване, загряване с вибрация, охлаждане, охлаждане с вибрация. Термоплочката е изработена от медицинска благородна стомана и ергономичната й форма е перфектна за лесно достигане до определени зони от лицето. По време на ползване CytGuard 2 се загрява до 42 градуса, а когато се превключи на охлаждане за секунди, температурата пада до 5 градуса. LR разработи 3 интензивни продукта за CytGuard 2 Anti-Aging Device – окололочен серум, хидратиращ крем-гел и реструктуриращ крем-гел. Те подхранват кожата на лицето и около очите, както и шията и деколтето, по иновативен начин, като я стягат и реструктурират. Комплексът от активни съставки и консистенциите са специално разработени за температурата на CytGuard 2. Устойчиви са както на загряване, така и на охлаждане. Интензивните продукти CytGuard действат само с нашия CytGuard 2 Anti-Aging Device. Към CytGuard 2 Anti-Aging Device има кърпичка Microsilver. Тя е наистина много практична и я използвам, за да почистя термоплочката на моя CytGuard 2, когато сменям продукта с друг. Карстен използва CytGuard 2 Anti-Aging Device в зоната около очите, която много се влияе от мимиките. Той пръска веднъж от околочния серум под едното око. Той стартира CytGuard 2 на функция загряване и натиска отново копчето, за да се включи вибрацията. Карстен нанася серума в кожата с CytGuard 2. Кожата го усвоява чудесно благодарение на загряването, а вибрацията стимулира нежно. За да бъде термоплочката непрекъснато в контакт с кожата, Карстен минава с уреда по слепоочието до изходната позиция. Той повтаря това движение. След това натиска копчето, за да привключи на охлаждане и още веднъж, за да включи вибрацията. Той продължава да работи с уреда, докато той спре да се плъзга гладко, което означава, че кожата изцяло е поела серума. Фазата на охлаждане затваря порите и повърхността на кожата се стяга. По този начин депата с влага се заключват в кожата. Това са само около 30 секунди и все пак е истински спа момент. Сега пръскам от продукта под другото око и повтарям цялата процедура. Моля, запомнете, че околочният серум, както и другите два интензивни продукта срещу стареене, хидратиращият крем-гел и реструктуриращият крем-гел, трябва винаги да бъдат нанасени върху кожата директно, преди използването на уреда. Сега започваме с другите зони на лицето – челото и бузите. С времето забелязваме бръзди и линии на тревогата по челото, бръчка на гнева, назолабиалните бръчки и бръчки около устните, както и постепенно отпускане на контурите на лицето. Разбира се, не можете напълно да премахнете вече образувалите се мимически бръчки, но може да ги третирате така, че тези уникални продукти да подействат отвътре и да попълнят кожата, за да изглежда по-стегната и нежна. В този случай ползваме хидратиращия крем-гел CytGuard, който е за жени и мъже от средата на 20-те години и нагоре, които искат да запазят еластичността на кожата си и да заличат първите малки бръчици. Реструктуриращият крем-гел CytGuard Anti-Age System от друга страна е за по-зряла кожа, която показва по-значителни признаци на стареене. За всяка зона от лицето Карстен използва количество от продукта на върха на шпатула и нежно го разнася по кожата. За предпочитане в зоната на бръчките и линиите, които трябва да се третират. Карстен включва CytGuard 2 отново и започва да работи с загряване и вибрации върху челото. Дръжте термоплочката върху кожата и я движете с вълнообразни движения и много лек натиск. След около 30 секунди привключете на охлаждане и ако желаете, добавете вибрация. Нужни са още 30 секунди, докато кожата поеме хидратиращия крем-гел. Ще усетите как уредът спира да се плъзга гладко. Карстен следва линиите и бръчките и заглажда зоните, които се нуждаят от подобрение. След всяка зона може да изключвате CytGuard 2 Anti-Aging Device, за да нанесете още крем-гел.
Тук няма вграден таймер, защото в зависимост от структурата на кожата, понякога продуктите се поемат по-бързо или по-бавно. Разбира се, искам да третирам и бузите на Сандра и отново вземам количество на върха на шпатулата от продукта и го нанасям върху бузата й. Карстен разнася продукта в областта на назолабиалните бръчки, бузите и по контура. Включете CytGuard 2 и продължете с функциите загряване и вибрация, като го движите нежно напред-назад и по възможност без да отделяте термоплочката от кожата. След около 30 секунди той привключва на охлаждане и вибрация, като натиска 2 пъти копчето. Процедурата за всяка буза трае около 1 минута, но ако усещате, че все още има от крем гела по кожата, може да продължите, докато почувствате, че гладкото плъзгане спре. Сега вече съм третирал и двете бузи на Сандра и резултатът изглежда фантастично, Сандра. И повърхността на кожата не се усеща мазна, защото всички активни съставки на CytGuard Anti-Age System сега са дълбоко в кожата и изграждат депо там. С помощта на картата за анализ CytGuard Anti-Age Management предварително установихме, че към хидратиращия крем гел CytGuard за Сандра е подходящ дневния крем CytGuard Nano Gold. В зависимост от потребностите на кожата, системата за грижа CytGuard предлага също и сериите Beauty Diamonds и Platinum, както и специална грижа с Serox или Power Lift. Мано, би ли ми подала дневния крем Nano Gold? Сандра се нуждае само от защита и подходяща основа за грим и дневният крем Nano Gold е най-добрият продукт за целта. В бъдеще ще можете да нанасяте много по-малко от своя дневен, нощен и околочен крем след използване на CytGuard 2 и така ще може да ползвате продукта по-дълго време. Това е още едно предимство на системата срещу стареене. Карстен, ние имахме възможност да наблюдаваме на живо процедурата и да видим колко фантастичен е резултатът само след едно приложение. Да, наистина е така. Ако извършвате този ритуал редовно, ще бъдете удивени от дългосрочните резултати. CytGuard 2 Anti-Aging Device е високофункционален тестван козметичен уред с дълбоко и дългосрочно действие. Той наистина е иновация в домашните процедури за кожата. Скъпи зрители, надяваме се, че презентацията ви е харесала и ще ви помогне да извършвате правилно процедурите и да поглезите вашите клиенти, а и себе си, разбира се, с уникалния CytGuard Anti-Age Management. Ще намерите цялата необходима информация, подробно описана в ръководството за CytGuard Anti-Age Management. Желаем ви много успех!